Следващо среща на тъпен 1 да има готовност. Георги Кричков, Коракан Пазачик, Митко Ценов, Рока Белово. Победител Мартин Запирешо. Съпълни две дължите, Сиамът Будуши, Текпо и Линден София. Съпълни едно победител, Кристиан Иванов и Линден. Да имат готовност, Батърджиев Арена Спорт Плази, Шарков Ставен. Тътъм е едно Георги, Трицко, Колокан, Пазачик, Мико, Ценов, Рока Белово.